Продължаваме нашата разходка из голямото черши. Има всякакви неща, магазинчета. Може да намериш тук от пиле мляко има. Малки кафенца е такъв. Има KFC-та, има пердета, дрехи, всичко. Малки улички, ето насам. Ресторант Сан Себастиан. Ето ресторант Сан Себастиан. Много добре. Тюркиш ресторант. Турски ресторант. Има малки улички из пазара. Виж, има и такова. Куфари. Има и куфари. Ето с колко струва? За какво че и такъв? 1600. Той е без пари. 1300. То за 1000, то за 300 лева разлика по-хубаво, по-големия. Че и то от голям куфар. Че колко е бе?